гледай сега. Искаш ли? Давай. Една мечка се качила на една елха. Голем бор и отдолу минава една крава. И кравата пита мечката... Какво пича? Не, извинявам се. Кравата пича метката. Кравата пита мечката, какво правиш горе? И мечката казала, ям круши. Кравата казала, това не е круша, това е елха. А мечката казала, и аз си носим. Една спортна новина. Националният ни отбор по допинг беше хванат с щанги. И за финал съм оставил едно наблюдение върху нашата народопсихология. Само българина може да пине за апетит така, че после 2 дена да не му се яде нищо.